Това са 4 примера за писмени доказателства в наказателния процес. Първи пример – предсмъртна бележка. В една къща откриват предсмъртна бележка до млад мъж. Бележката съдържа извинения и обяснения, които помагат на разследващите да разберат причината за трагедията. Втори пример – заплашително писмо. Жена получава мистериозно писмо с заплахи. Текстът и почеркът се оказват доказателство, че заплахите са отправени от конкретно лице, което вече е под наблюдение. Трети пример – подправен договор. Млад човек взема заем по договор, но след време се оказва, че подписът е подправен. Договорът става ключов за доказване на измама и измамника е наказан. И последният четвърти пример – дневник или тетрадка. Личен дневник иззет при разследване на склоняване към самоубийство. В него са записани съобщения и бележки, които разкриват влиянието на други хора върху жертвата. Писмените доказателства не са просто хартия. Те разказват истории, разкриват престъпления и водят съда към истината.